Здравейте, приятели! Отварям карти Таро в моя роден град на един клиент, който се занимава с строителен бизнес. Но момчето от нова година нещата при него не се случват както трябва. Има проблем. И човека ми се обади по телефона. Васи, кажи две думи, какво стана, като се обади по телефона. Обадих се, за да потърся помощ, в смисъл такъв, че нещата не стоят никак добре, с който да се захвана всичко, докарвам го до финалната права и изведнъж рухва. Рухва, да. Построяваме кулата и изведнъж някой се едно от пясък направена буте и всичко отива в дяволите. И това нещо се повтаря вече многократно, няколко пъти. Нещата не стояха добре и по-миналата година, но тази година, специално от нова година насам, са повече от зле. Просто... Това, което направи момчето, разбърка и поискахме някаква минимална информация да се даде, да се покаже, да може да се види. Но информацията, която излезе, на колко процента излезе точна информация? На 101%. Над 100% излезе информация, дори самите мъж и жена, много хубаво, готино, приятно семейство, самите те и аз дори останах учуден. Ето какво излиза. Проблеми с хората, нещо, което се намира на гроб, но това, което той ми се обади, аз засеках, когато ти ми се обади по телефона. Аз какво ти казах? Движение без да излизам тук. Каза, че има къща на 2 етажа, където има проблеми, че... Точно така. И какво засичаме на карти Таро? На карти Таро засичаме, че има проблеми с човек с буква М. С хора, които са близки в обкръжението на това семейство. И това се оказва 3 човека. Да. Така. Едната се казва Мара или Мария? Едната се казва Магда. Магда. Едната се казва Маруся. Маруся. И другата се казва Малвина. Малвина. Сега, защо излиза такава подробна информация? Защо? Защото и буква Д, която излезе последно. На тази Маруся вика Дида. Накратко, нали? Да. Дида. Човек с тази буква М или с тази буква Д, която излезе, ходи тази жена. Това жена ли или момиче? Жена. Ходи и обикаля по гробови. Тази жена се занимава с мръсни неща. Да. Вие виждали ли сте или сте чували? Чували сме. Петя? Чували. Вие няма как да видите. Това се прави нощно време, тихо, кротко. Никой да не вижда. Виждам проблеми в семейството на Васко. Претърпял и загуба на финанси. Има ли такова нещо? Претърпял съм голяма загуба. С човек с буква В, който е бил, ето го. Този човек на теб какъв се пада? Чичо ми е. Близък. Брат на баща ми. Брат на баща ти, Васил. А друг с буква В от негова страна, кой е бил? Син Валери. Валери. И с буква Н, кой е бил до тях? Дъщеря му Нешка. Така. Те са брат, баща, а Нешка каква се пада? Дъщеря и сестра. Дъщеря на Васил, сестра на Валери. Сестра. Разбит дом. Но това, което излиза, излиза момченци с буква К. Момченци с буква К, но това момченце понякога не ми е приятно да отварям карти и да казвам истината, защото понякога боли, но все пак хората си плащат и искат истината. Това, което се получава като информация, че самия клиент е имал предишен брак. Развод имам, да. Развод, разбит дом, разбито семейство, имал и 2 деца, едно с буква Г. Кой е с буква? Габриел. Да, Габриел ли е, как е, Гошо ли е, кой е? Габриел. И... с буква К е Кристиян. С буква К е Кристиян. Това, че са 2 деца. Сина. Да. Но той сега, се е разделил с тази жена, всеки си е поел по неговия път, разбира се, и е започнал живота си на чисто, на ново, с едно прекрасно момиче, имат хубаво семейство, дом, разбират се, няма проблем. При всеки един човек това се случва.
важното е човек да гледа напред. Но това, което гледаме по редицата на картите, е това, което излиза най-долу и това, което излиза върху него. Излиза, че върху него и върху неговия дом и в неговото семейство има неща, които са правени. Едно, две неща. Това са стари неща. Едното е старо, другото е ново. Ние трябва да идем и да видим къде какво има, да го намерим, да го извадим, да го развалим, за да може човека с това, което се занимава, да може да му тръгне напред и да се оттърве от тези лоши неща.